Президентът на Украйна направи посещение в Американския конгрес във Вашингтон, за да опита да убеди някои конгресмени републиканци, че Съединените щати не трябва да намаляват помощта за страната му, докато тя води война срещу агресора Русия. Володимир Зеленски разговаря на четири очи с лидерите на републиканците и демократите в Камарата на представителите и Сената, в момент в който светът следи с интерес подкрепата на Запада за Киев. След разговорите Зеленски бе лаконичен пред репортерите. Говорихме много по различни въпроси. Много сме щастливи, че сенаторите, Белия дом, цяла Америка ни подкрепят. Подкрепиха ни от първия ден на пълномащабната война и сега отново са заедно с нас. Относно плановете за бойните действия и помощта, не мога да говоря пред медиите, но имаме много силни връзки. Зеленски отговори на въпрос, че не възнамерява да разговаря с руския президент Путин. Републиканците в Конгреса обещаха трудни въпроси към украинския лидер за това как планира да спечели контраофанзивата, която Киев провежда от юни насам. Лидерът на мнозинството Чък Шумър обясни, че Зеленски е акцентирал върху значението на военната помощ за усилията на Украйна по време на разговора, който се проведе при закрити врати. Ако не получим помощта, ще загубим войната, цитира Шумър думите на Зеленски. Това е второ посещение на Зеленски във Вашингтон, откакто Русия нахлу в Украйна през февруари 2022 година, и идва в момент, когато искането на президента Байден към Конгреса за допълнителни 24 милиарда долара за военните и хуманитарните нужди на Украйна среща неодобрение и съпротива от страна на някои републиканци.